Изключително съм щастлива да ви съобщя, че Дентален център Билден вече разполага с най-новият апарат за полиране на зъбите и почистване на зъбен камък EMS Airflow. Иновативното при него е, че пудрата, която се използва за полиране на зъбите, не е на основата на сода бикарбонат, а на еритритол, която е много по-щадяща за емайла на зъбите и предпазва от нараняване. Другото иновативно в апарата е, че използва пиезон, а не ултразвук, при който водата се затопля до 40 градуса, което е изключително приятно за хората с пародонтит и оголени корени, тъй като болката е почти минимализирана и липсва. С апарата работим по протокола Guided Biofilm Therapy, при който първо се оцветява плаката, визуализира се, така че да бъде видима както за пациента, така и за нас, за болекавите, след което се полира с Airflow и само на местата, на които има зъбен камък, се почиства с пиезон. Как беше полирането с апарата на Airflow? Ами беше супер, аз по принцип имам страх, но би го препоръчал, все едно бях на спа.